Майка му да има. Нали? И сега да се... Познали го? Да. Сега заселвам и големия кошер. Кажи на тези дет гледат. Ти им кажи. Сега заселвам и големия кошер. И прехвърляме тези рамки от стария такъв. Еф. За да можем да тестваме как ще работи новия кошер. Уха, пило, много пило. Ей, отказва се този страж да ме гони. Ей, някакво глупости отказва се. Следствие от де. Следствие да не възмачкам. Я сега да видим тати Боби как ще вземе следващата рамка. Тати Боби, на кого съм тати се? На този дет гледа? Не на пчеличките. На пчеличките. Добре. Щом не съм дядо Боби, добре. Чакайте, има време. Сега да пита пило, гледай. Отгоре до долу. Я дай да видим. Гледай. Гледай. За цъфтежа на дряна е идеално. Защото само дряна е цъфнал. Те ще цъфнат и другите работи. След дряна. Я да Чакай. видим. Не разбутам само. Какво правите, бе? Махни се, бе, гадино. Не ви обижда пчеличката. Че иска да ме яди. Че напада и апарата. Ти те по средата ли ще ги оставиш? Не. Ще ги подреди да чакай. Чакай, не може те. Това е стария кошер. Вижте. Как се ядосаха. И вземаме следващата рамка. Опадна това. Нищо. Ето се санитарна, ама не сме я вадили. Забрали сме. Как санитарна? Санитар. Ще сме. Хайде де. Ти ще им го сложим за нас. Аз не го имах предвид, че 2 падна. седмици имат още. Да не ми се ядоса ти. Тази рамка е само прашит. Тя им е нова? Да бе, нов прашец носят някакъв жълт. И от дряна? И от кукичетата? Где? То няма друго От цветно. кукичетата направо са се разнесли. Това село хора няма ти кукичета. Има. Той последната ли? Той последната. И малко сме разпечатвали от нея, ама днеска няма да разпечатваме, защото е опасно. Правят нападение. Я сега да ги почнем. Чакай да ги подредя се. Виж колко носят прашец, гледай коста. Я дай да видя там какво става. Дай да видя там Сега какво като ги става. нагласим, ще изместим оня кошер тука. Я дай малко този кошер. прашец, бе. Да вземах, пази се. С преградна дъската и сега сложи. Да се ритнеш с нея. Уха! Ама сигурно този няма да го тръснеш отгоре, нали? Това да тръсне. И там ония стария кошер. Не, няма да. Добре. Ще става голям екшен, като го тръснеш. Ги показва на хората какво става. Що че ме избяга оператора? Оператора ще избяга, да. Къде да можеш? Не е тук, а? И там. Оп. Те си я поеха. Как си я намъкна? Мгм. Защото им трябва. Я да те видим. Чуварио. Страсти по чуварио. Чакай. Чакай сега малко. Работа е сериозна. Аз очаквах да е по-страшно. Що? Иде да знам. Има война? Не, да чукат по шапката ми. Няма да чука никой. Те са тихи и спокойни. Обаче си Като- търсят стария кошер, виж. Вижте ги отпред какво правят. Не знам дали се вижда то. Търсят си.
каштурката, ама ние им я разкибацахме. Айде преградна дъска. Така. Айде, момичета, имате нова къща. Сега. Пак ги разтърси. Не съм разтвърдил никой. Вижте, това е магазина. Не е магазина, да. Това е покривната табла. Айде. Захлюпихме го. Така. Сега ги захлюпихме. Сега по най-бързия начин Какво ще правим? трябва и този малкия кушер да го отместим, защото те влизат вътре. Чакай да снимам ти гърба. Но бяло петно. Да ги изгоним от тук. Ще го тръснеш ли? Какво ще направиш? Няма да бръснем. Дай този да го изместим. Не трябва да спа. Ами, не, служи апарат там другия. Какво ще я да дам? Не го слушай. Снима обаче. Ами, добре, снима. Гледай какви облаци направихме. Давай, пас. Чакай. Дай. Готово. Ти ли беше? Да. Вземай си апарата. Оп. На някой му се завъртя свят. Вижте ги какво правят сега. Вижте ги. Маци нова къща и нещо не могат да се справят с него, ама ще ги оставим да се оправят тези. Ето кошерен. Това е новата къща. Стария кошер ще бъде почистен, отгорен. Иди снимай новата къща отпред. Стиска ли ми? Не, там чак. Чиска ли? Иска ти разбира. Ето тук му ще снимаме и пчелина. Ето ги всичките отзад. И сега ще минем набързо през едно дърво. Това е собственика им. На новия кошер. Ти не си собственик на новия кошер, а на пчеличките. И сега ще ви разходя. Добре. Ето. Ето. И гъбата. Ето го моя кошер. Дай да видим какво правите, бе. Пчелички. Работите ли? Радвате се на слънцето. Добре. И сега да видим и другите. Ето край. Няма вече. Айде сега обратно. Ja. Хоп. Ти мама ли си, бе? Мама, вика не се. Стой. Да сложи магазина вътре. Че отваряй го и го слагай. Гледам тук какво. Яо.
Ей, как блесна слънцето, знаеш какъв лъч направи от капака. Как седи капака? Сам. Сам. Никой не го държи. Го затваряме. Тук как е? Поуспокои ли се малко работа? Да, успокой се. Кажи на Алекс, че съм тук да ни крещи. А ето тук има една пъпка. Виждате? Тук съм, бяли. Защо? Дай го на снимка вече. Крик. Вижте, това съм аз. Чао.